Аз евро едно съм блестящо и ново. От монетния двор излизам за приключения готово. Скъп приятели, банкноти и монети. На път сме към вас, но не в колети. Така е. Ние те изработихме с много внимание. А сега качвай се бързо в колата на търговската банка, че чака заплата касиерката стана. На обяд касиерката бързо изтича, да хапне на крак пицарията Дридица. Защо ли? Най-вкусната пица е там с най-много продукти, доколкото знам. Поръча се тя маргарита голяма, със сирене повече с кетчуп дорана. И стигна тогава на Дичо сърцето, то нямаше много продукти в мазеца. Щом Дичо картина тръгна видя, към българията гукна той пред глава. Приятелю Хари, спаси ме човече и сирене дай ми, че свършило вече. Готово, приятел, не дей да се маеш. Ще струва пари, това сире не знаеш. Дължиш ми 1 евро, за него ти само днес купуваш намаление голямо. На Хари престилката беше тъй мръсна, а сам да пере отдавна му стръсна. Затова пераната той я занесе и се доплачи на прилежния Весо. Майка си Весо реши да зарадва. Обичаше той да я задава. Що да свърши, той изрече. И города си сметна и те гричат. Решил той да развъде шумна идея. Тръгна към цветарките с лъква да твои. За моята майка добра, харесах твоите цветя. Давай, купувам ги всички, вземи тези парички. Щом Светло си продаде своите букети, маратонки за нас изтича при Кети, че доста отдавна тя търсеше време едни маратонки добри да си вземе. О, заболяки ме с краката, човече. Дай ми едни обувки, че ми умра гладече. Ще постъпя аз по начин умен и вместо да хукна към някой бар шумен, в търговската банка ще си открия сметка. Такъв е в нашата общност живота. Парите се движат, въртят колелото.